Пшеницата на поле, масов посев, пшеница в района на Плевен. Температурата на въздуха е 20 градуса, на почвата 12 отива почти 13 градуса към момента. Пшеницата е в фаза трети лист на културата. Какво наблюдаваме на полето? Висока плътност на самосевка, технологичен слънчоглед. Фазите на плевела са от поникване на момента до начало на кръстосване. Температурите са високи и изключително високи го дават до края на месеца, до края на ноември. Че да загине слънчогледа самосевка, по моите наблюдения последните години, му трябват минус 5, минус 6 градуса. Освен конкуренция за хранителни вещества, слънчогледовата самосевка е и конкуренция за пространство. А пространството ни трябва сега, за да може да се извърши най-важната фаза – братене и залагане на добива. За да сме сигурни, ще направим максимално добре нещата и културата се развие добре. Препоръчвам третиране трети лист, начало на братене на пшеницата и фазата на слънчогледовата самосевка да бъде да кръстосва, тъкмо да кръстосва. Кое е важно за третирането в тези начални етапи и формирането на добива на пшеницата? Да се приложи продукт изключително мек и щадящ към културата, който да не я забавя и да не спира нейното развитие, да може тя да брати оптимално на есен, да има хубави и еднакви братя и да заложи своя потенциал за добив.